Здравейте на всички! Днес ще си приготвим питки за бургери. За целта са ни нужни едно яйце, 20 грама разтопено краве масло, около 440 грама брашно тип 500 за хлебопекарски изделия, 240 мл топла вода, едно пакетче суха мая, 2,5 супени лъжици захар и 1,5 чайна лъжичка сол. В купата с водата си добавих маята и 70 грама от брашното. Сега ще разбъркам сместа и ще я оставя настрани за около 15 минути. След около 15 минути така изглежда и нашата смес. Към сместа си добавям захарта, солта и кравето масло и ще разбъркам добре. Бъркайки си добавям по-малко от маяната смес към брашното, докато се образува еднородна смес. Това е сместа, която ми се получи. Ще си поръся плота обилно с брашно и ще меся тестото за около 15 минути. Или докато се получи гладко, меко и еластично тесто. Така изглежда тестото ми след 10 минути месене. Ще го меся още 2-3 минути и след това в дълбока купа или тенджера, намазана с олио, ще го оставя под кърпа или прозрачно фолио да втаса за около 2 часа или да отвои обема си. След като тестото ми е вече втасало, си изкарах въздуха и го оформих по този начин. Сега ще си разделя тестото на 6 или на 8 части. От вас зависи колко големи искате да бъдат вашите питки за бургери. След като разрязах тестото на 8 части, си оформих малки тестени топки, които разточих с помощта на точилка и сега върху хартия за печене, под покрита кърпа, ще оставя още веднъж тестото да втаса за около 1 час преди да го изпечем. Питките за бургери вече са втасали. Съвсем леко ги намазах с смес от разбито яйце и една супена лъжица мляко. След това си ги поръсих с сусам и сега отиват във фурната за около 16 минути на 190 градуса. Ето ги вече и готови нашите питки за бургери. Клипът ви е допаднал и искате да ме подкрепите, ми дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми, където ще откриете много вкусни и интересни рецепти. Също така можете да ни последвате във Facebook и Instagram. Ще се радвам да прочета вашите мнения, препоръки и забележки отдолу в коментарите. Благодаря ви!